във филма Джеки Чан. Джеки Чан представят Алекс, Дани и Жори. Жори снима. Не, честно, ще се редуваме. Първи дръг. Имате на коленки, освен Данио Дрифт. Боя свършва след 3, 2, 1. Алекс, аз снимам. 0. Сега се пият Дани и Жори. Без това. И не наистина. Без да използваш. Това е бой наистина. Това е бой наистина. Те се бият наистина. Ти го щупи. Аре, бийте се, бе. Не го използвай. Щупи го, бе. Не го използвай. Аре, бийте се, бе. 3, 2, 1. Не се изправи, аз съм. Сега съм аз и Жорко. Алекс! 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 Кетч маня! Без нощчета. Без нощчета. Не, бе. Без нощчета. Биеме се наистина. Обаче... Изпуснах телефона! Алекс, изпуснах. Само толкова ли можеш? Само толкова ли можеш? Дай ни едри. Само толкова. Само това. Дай им целувка! Се бори екрана. Сега това беше краят на матча. Стига! Така го снимаш. Жори! Дани! Да снимаш така. Това бяха те, изпуснах си телефон. Ай, маба.